Здравейте, въркулаци, въркулака тук и започвам този влог. Вашия любим въркулак се сети за някаква много яка идея и си викам, нека да го направя във влог. Супер се хайпнах, когато ми дойде тази идея в главата. Значи, идеята ми е това, че ще направим един 10-звезден влог, в който ще ви бъда слуга. Слуга, точно така, слуга, ще ви бъда слуга, смисъл, то не, след като вие сте абонирани за мен, аз да не направя нещо за вас, да направя нещо, което вие искате и цял ден вие да решавате какво да направя. Значи, това, което ще направим е този влог, ще бъде супер интересно и се надявам да ви хареса това, което ще направим, така че, ако искате още подобни влогове, още в началото ще го кажа, може би някой от вас вече са харесали този клип, но който не го е харесал, какво чакаш? 5 секунди имаш да го харесаш, 5, 4, 3, 2... Направи ли го? Защото ако не си целим 1000 харесвания, защото такъв тип влог, трябва да удариме 1000 харесвания, защото имам чувството, че ще се постарая бая за този влог. И това е, че все пак се жертвам. Ще ви стана слуга. Разбира се, казах и да ви последвате в Instagram, който не го е направил. Не знам защо не сте го направили, но Instagram ми е тук долу. И целта на този влог е да използвам Instagram, в смисъл ще правя анкети и вие ще решават какво да правя. Да се фърлям в Дунава ли, да не се фърлям в Дунава ли. И разбира се, бая студио, за да го направя този чалендж. Но като нека да изпробваме този влог. Вчера читвах и днес мислих да не читвам. Да не ям сладки такива работи, защото вчера бях на фитнес и днес съм на фитнес и вчера читвах и сказах не, днес ще ям полезно. Но видях един от любимите ми шоколади, които майка ми донеси и е на Милка. Чай да показва какво говоря. Защо съм без тениска? Направих анкета да започна ли влога с тениска или без тениска и всички избрахте да го започна без тениска. Добре, ли, истината е, че просто искам да започна влога без тениска, не знам, сигнал. Окей, ай, ще си облека нещо набързо. Мисля, че това ще свърши работа. Но както и да е, както казах, искам да направя този чалендж, ще ви попитам в Instagram дали бихте им позволили да направя cheat day и да изям малко от този шоколад. Смисъл, не искам много, искам малко, честно, просто искам да си хапна така преди да изляза на фитнес някакво. Обожавам тая Милка, не мога, видях го този шоколад, си казах, не, добре, това ми е последно чи, но разбира се, ако Инстаграм ми позволя, ако вие ми позволите. A few moments later. Окей, значи обожавам, когато хората ми спасяват живота и повечето казах да си опитам да читна. А, благодаря ви. Окей, нека да отворим зверчето. О, не. Трябва да не прекалявам, обаче парчето означава всичко за мене. Най-ката маска ми каже, ще изляза с тебе, човек ще правим каквото искаш. Или имам избора да ям този шоколад и да не трупам никакви калории, нищо от него. Всички знаем какво ще избера. Време накарахте да опитам тая прелест. Затова благодаря ви, хора. А, между другото ми трябва извара и ви попитах дали да отида с колата или да отида с краката. Значи, трябва да отида до Lidl, обаче се чудих с колата или без колата, защото Lidl е бая далеч до нас. И вие избирате, с колата ли да отида или без колата. Моля ви с колата. Но сега е време този шоколад да бъде... Че кофти вали. Окей, хора, значи направих гласуване да гласувате да отида ли с кола или да отида без кола. И не знам защо, но днес ми спасявате живота. Казахте ми да отида с колата и взех Опела. Точно така, въркулак, имаш нова кола? Точно така, хора, не стига, че имам Ауди, не стига, че имам BMW. Еми, чест да ви кажа, имам и 2014-та Опел. Така че не е ли готино? О, би станал добър кликбейт да кажа, че имам още една нова кола, но не, всъщност това е колата на баща ми. И ще взема колата на баща ми, защото, чест да ви кажа, мислих, че Аудито не харчи много дизел. Еми, явно съм се бъркал. А и Опелчето е бая стабилна кола, смисъл по-нова е от моята, обаче разбира се, Ауди или Опел, разбира се, че Ауди. Всъщност хора, чудя се да си направя нова прическа и ще ви попитам в Инстаграм дали искате да... Ще ви попитам да карам ли бързо. О, седалките се стоплят, той е много яко, човек. Между другото, колата на баща ми е много яка. Попитах ви дали да карам бързо и вие всичките ми казахте, че няма смисъл и наистина няма никакъв смисъл. Окей, хора, пристигнахме в Lidl и благодаря, че ме накарахте да използвам колата, за да дойда тук. Така че да продължаваме този влог и любимото място, любимото ми нещо, което обичам да вземам от тук извара, така че отивам за извара. Между другото, току-що срещнах двама последователи, които супер много ме изкипиха и нямам търпение да взема изварата, защото това ми е любимото нещо, любимото ми нещо.
Окей, значи влязах в Технополис и ми трябват струни за китара, електрическа китара. Трябва ми само 600 обаче. Да, да, ще взема целият комплект. Защото ще ми трябва. Взема едни струни за китара, защото ако не знаете, аз съм китарист. И обичам да сдрънкам на китарата, така че ми трябват струни и тия са идеални. Окей, хора, аудиото се чува ужасно гадно, защото минават супер много коли, но накарах ви да гласувате, ще се видя с един приятел, той в момента знае, че влогвам. Ей, йо, пресио! Човек, ела така. Какво правиш, е педерас? Не, не съм педерас. Накараха ме да го направя. Окей, сега ще се виждам с един приятел и се чудя. Когато го видя да го прегърна ли или да му дам един красив шамар? Не, между другото, носи ти германски лайан, тъй че... Добре. Ай, чак сега предвам. Що? Къде бе? Мислих, че ще ми помолниш да снимам влог. Ей, човек, пресвам, между другото, в нас стои една кола. BMW. Какво мислиш за нея? Прекрасна е. Прекрасна е? Ще ме положи малко. Да, моите е. Моите е обаче... В момента не мога да я карам, защото... Бате, стар да ми позволиш да я карам, защото... Как те и сега точно е яка? Преди всеки ми кажеш, че е тъпа. Между другото купих много як подарък на брат ми. Миналия влог даже го показах. Мерси куче, знам че е хубав подаръка. Но всъщност той пак не ми позволява да карам BMW. Що? Що? Смисъл? Не че е много хубава кола, смисъл аудито е по... Що бате? Що? Окей, хора, между другото накарах ви да гласувате в Instagram. Дали да се направи нормална прическа или нула номер. Човек, супер, не знам защо го направих това нещо. Но ако изберете да съм 0 номер, няма да ви обичам толкова колкото ви обичах. Все пак, благодаря, че сте абонати, но моля се не изберете да съм 0 номер. И сега отивам да се направя прическа. Докато тия до там, надявам се да сте гласували за нормална прическа, не за 0 номер. Окей, хора, сега сме до фризьорката и между другото супер много ви благодаря, че избрах да съм с нормална прическа, защото нямаш да ви простя, ако бяхте ме лишили от косата, защото ще бъде много брутално, много гадно. И да, нека да се направим една нормална прическа. Здравей! Окей, хора, какво мислите? Мисля, че е супер яката прическа. Трябва да благодаря най-яката фризьорка. Чао! Чао! И да, мисля, че е готина. Благодаря, че избрахте да съм с нормална прическа. Благодаря на Пресио, че дойде с мене. И мисля, че е добре. Мисля, че е стабилно. Добре си. Не, не съм. Стига. Окей, значи сега сме до Дунава с моя приятел Пресиан. That's my boy. И така. Явно пиеме кафе и Силистра е толкова готина с кивете Дунава, много ме радва. Тъй, че сега е време за едно кафе. Дай да отим за едно бързо кафе. Няма да е като моите обаче. Хора, машината ни върна 20 тинки. Какво правим сега? Ти ги хвърли на земята. Не съм ги хвърлял на земята, еги там долу. Еги. Не, еги брат, за тебе. Няма ги. Ей хора, между другото, в Силистра наскоро направиха една забрана, която е забрана против кучета. Пресян ми каза това нещо преди малко и аз си викам, дай да го пусна във влога. Чудя се, защо има тая забрана и реших да го питам. Всъщност той знае. Аз всъщност нямам нищо против смисъл да има кучета в парка. Не знам защо някой би имал против да има кучета в парка, защото аз обожавам кучета, че кучетата са готини, пък и валката има кучи. Ако има тая забрана, няма може да излезем в парка с кучи. И се чудя, защо? Пресо, защо? В смисъл, аз нямам нищо против, но... Защото кучета пратва една експанция и ги убират. Обаче това е България! Какво искаш да кажеш? Аз живея в София вече 3 месеца и там в парковете няма забрана за кучета. Поне в парковете, в които аз съм бил, няма нито една забрана за куче. И мога да я кажа, че всеки един стопанин на къщата на кучето или на дръжката за къщата, там как да го нареха, не знам, носи един кокъл, в който кокъл има кисийки за обиране на лайна. Мога да я кажа, че Силистра го правят 3 или 4 човека, които не са могат да претендират за той, да няма тая забрана, в принцип. Но аз съм за забраната да я има за парка. Нека хората да се научат да си обират лайната на домашните любимци. И аз имам куче, но аз не си извеждам кучето в парка. Аз си го да, също, това е готино, наистина това е готино да си обират лайната, но човек остане да си живеем в България. Не, всъщност, шегата на страна, наистина, обирайте си лайната на кучетата, това е урок и те ще ви позволим да сте в парка на Силистра, но си обирайте лайната на кучетата. Това иска да кажа преса, нали те? Точно, обирайте си лайната, хора. Окей, хора, между другото се забавим, видяхме се с три момичета, между другото имаше една чернокоса. Ще ми дадеш номера, бе? Добре, ама тя си ме приятел. А, те ли? И аз имам гадже, смисъл, нищо не съм казал.
Просто исках да излезем приятелски. А, дали, мерси. Ебах се, човек, имам си гадже. Сега, хора, знаете, аз съм играч, имам си момичи. Те, честно, имам си момичи. Респект има малко, е. Има... Никой не ми вярва. Имам... Някой ден ще я види, честно ви казвам. Пише с нея всеки ден и тя ма харесва. Харесва ма доста и... Ти сам аз. Не си ти. Не си ти. Не. Тя ма харесва. Постоянно спиш с мене, казвам, че ме обичаш, че ми харесва и ми праща сърца в Инстаграм. Искате ли да видите сърце в Инстаграм? И сега ще ви покажа, дека ми писа и ми пратил сърце. Не съм ти писал нищо. Той ти ми го писа. Не, едно сърчице ми прати в сърчице ти прати. Няма бавим интернета, нямам заради, ама ето той сам си признава, че ми пратил сърце. Не, беше само едно и беше, не беше гейско сърце. Беше гейско. По тая логика и ти си... Не, не съм. Аз просто ти обръщам внимание като приятел. И аз ти обръщам. Какво искаш да кажеш? Честно ти казвам. Имам си приятелка, че тя ми пише, харесвам, обичам, целувам или правим много неща с нея. Смеш. Окей, знаете ли какво? Следващия клип ще бъде с приятелката ми. Най следващия клип ме очаквайте пък. Окей, човек, честно, време е да се прибирам и да отида да изкърти една хубава тренировка в фитнеса, затова трябва да ти казвам чао, е май се. Ай, човек. Гледай да не ми се навърташ другия клип, защото не ми е гадже. Това погледната е. Чао. Що? Копеле, гадно! Разкарай се и не ми се появяй повече в живота. Окей, хора, вече е тъмно към края на деня, сме и ще я на фитнес и след това ще се събирам с хора, но мисля, че това влог идва към края си. И се чудих да попитам, когато се прибирам, да купи ли едно цвети на майка ми? Между другото, това не го казах във влога, попитах да се обръснали и повечето от вас ми казахте давай, а някои от вас искахте да задържа брадата, но няколко процента спечелиха да я махна и реших да я махна и с новата ми прическа. Малко зле изглежда, знам, но ще оставя малко да се поправя няколко дена и ще стане щана върклака, както винаги. Но да, като цяло чудеса. Да изненадам ли майка ми? Би трябвало да изненадам, ще видя. Ако вие кажете да й купят цвети, ще й купят цвети. Добър вечер. Ще поискам една роза. Една хубава роза за майка ми ще бъде. Попитах хората дали да й взема цвети и всички казаха да. И затова сега реших да й взема цвети на майка и да й зарадвам. Да върши ли панделка? Еми може една панделка да направиш, да. Да се зарадва още повече. Мерси си много. Чао, лека работа. Окей, взехме си цветито и да отим да зарадвам майка. Добре, разбира се, че майка ми ще се зарадва на цветито. Но искам да я видя реакцията. Много ще ме е скеп, човек. Искам просто да се усмихне и да ми благодари и да ми купи няколко извари още. Не, всъщност не искам майка ми да се зарадва. И затова купих тази роза, защото я обичам. И всеки трябва да обича своята майка и просто да оценява това, което майките ни или изобщо родителите са направили за нас, така че да. Окей, явно майка ни е вкъщи и ще изчакам да дойде, след това ще изненадам, но сега осъзнавам прическата ми наистина. В момента, когато е пострига, не изглежда толкова сготина, но без тази, ще се оправи, ще стана стария върклак, но да, ще изчакам майка ми и след това ще изненадаме. Мама, става да дойдеш за малко? Не. Ела за малко. Ела, искам само ти да дойдеш. Знам, че не съм си облякал нищо, ама ела за малко. Не си облякал нищо, не става, ма. Айде! Не, де да ми правиш сега, ма. Айде, ела! Ела, знам, че ли сега не съм... Ай, не гавиш да са! Айде, ела, де! Айде, ела! Тати не го вика! Тати не го вика! Той е с тебе! Ако правиш някаква амнезия, нищо няма да говори. Добре, ела. Искам да ти кажа нещо, че всичките ми абонати казаха да ти взема един подарък и аз реших да ти взема една роза. Ай! Малко скъсна, защото вчера ти я взех и не успя да ти я дам. Що не успя да ми я даде? Защото... Трябваше да я сложи в бута. Ау! Купил го вчера и зато и малко се развали. Виж, също го снимам, защото хората да видят, че ти взех цвети и да кажа, че съм добър и сега да ми вземеш извара. Може да? Да. Добре. Всичко е възможно. Всичко за изварата. Окей, хора, последна анкета. Значи, днеска направих анкета да ударя едно момче, което не са получени, не успя да го ударя. После го слухте да го ударя и се обърках, обаче не успя да го ударя. Този път е мой ред. Да ме удари ли? Мене. Включах моя бок. Е, днеска си нормално, виж каква сяка. Окей, хора, значи направихме анкета, тя да ми удари ли шамар или не? Дано да гласувате да не ми удари шамар, защото не искам да ми удари шамар. Моля се, хора, няма да ми удари шамар, нали? Моля се, Мари. Но... Не. Даже не са гласували още хората. Two hours later. Между другото, сега се прибирам,
Сетих се, че между другото правих влог, по средата на нищо съм, всъщност супер съм близо до нас, но помних си, че правих влог и че забравих, че вие гласувахте тя да ми удари шамар, така че явно на сутринта някой трябва да ме удари с шамар и не искам да завършвам влога тук, ще го завърша на сутринта, така че нека направо да отиме към сутринта и да спра да снимам с това гадно качество. Вижте го, гадно се виждам, много гадно се виждам, защото светлината е много тъпа, така че да отиме към сутринта, да отиме с върклака стайл, така че аре. Окей, хора, дойдохме в сутринта и вече най-сетне мога да довърша този влог с стил в нас, вече сме в нас. Но преди да довърша този влог, искам да кажа, че този влог беше един от най-добрите хора. Искам да ви кажа също така, че DextalBG, знаете, че удариха канала ни и ни казаха, ако искате да си купите клавиатури, мишки, периферии, всякакви такива технологии, камери, може да отидете в техния сайт DextalBG и да си купите каквото искате за празниците или празниците, ако са минали, зависи кога ще се качи този влог, но да, сващате какво говоря, правят много яки намаления и продуктите им са супер на ниски цени, така че може да отидете и да използвате промокод КОБИ в допълнителната информация и да получите до 6% отстъпка, за което супер много се радвам, че мога да ви услужа. Но да, разбира се, това беше един от най-яките влогове, позволихте ми да читвам с Милка шоколад, позволихте ми да си запазя косата, не мога да повярвам, запазих си косата. Това беше най-главното нещо във влога, предполагам ще бъде даже в заглавието. Но да, хора, може и да стана нула номер, но заради вас, разбира се, си запазих готината по ческа и може би сега в мета не е готина, но малко време и дайте и ще се оправи. И като цяло ми позволихте да отида с колата до Лидъл и да не се изморявам, все пак бълквам, бълк лайф. И да, аз съм просто влогър, хора, който се надява на вас за един ден, бях слуга за един ден. Също така, помогнахте ми да купя цвети на майка ми, също казахте ми да купя цвети на майка ми. И като цяло беше много готин влог. Един от първите ни влогове за 2018 година и просто тази година ще бъде нашата година. Тази година ще бъде феноменална година и искам тази година наистина да постигнем колкото се можем повече. Така че дайте един палец нагоре от това видео. Нека да съберем колкото се можем повече палци за още едно подобно видео с Instagram, чаленджи, предизвикателства, защото тези видеа стават яки, стават готин. И да, който не ме последва в Instagram да го направи, който не ме последва в Facebook страницата, може да го направи. Не съм много редовен там в Insta, съм по-редовен, обаче както искате. И като цяло имаме една идея да направи един клип с майка ми, така че не знам какво вие мислите от това, но мисля да го направиш и видео. Така че цъкнете към банката, за да сте сигурни, че ще го гледате това видео, защото ще бъде готино, поне в главата ми е доста готино. И добре, хора, мога да завърша това видео и до следващия влог. Останете хранокръвни, жадни за кръв върху яци. И пейс!